Това е аут. 7-7. И двата отбора показват, че нямат никакви притеснения. Въпреки грешки ще продължат да атакуват от сервис. Николай Пенчев, който през миналия сезон стана шампион с Ресовия. 8-7 за Аржентина. Първо техническо прекъсване в този първи гейм на матча, който следим пряко от зала Конгресна във Варна. Сладоледите Изида. Приятел на българския спорт. Силата на стихиите. Следеника. Това е друга бира. Първият човек. Значи не го спира първият човек. Може да го играе. Така че не сваляйте ръцете. Поне. Като е от знак, я много често минавам по-ниско от знак. Не е на билето да пане високо. Там трябва само да изберем и да караме на къс. Чухме указанията на Пламен Константинов. Основно внимание към блокадата. 8-7. Край на тези 60 секунди. Техническа пауза. Сервис за отбора на Аржентина. Себастиан Соле стана шампион на Италия с Тренто. Девет на 7. Търсеше остър диагонал Тошко Скримов. Искаше да намери свободната 3-метрова зона. Отново Скримов. Този път по диагонала и топката е в полето. 8-9. В никакъв случай тези първи минути и няколкото непредизвикани грешки не са показател. Отбора ни върви по план, както се казва, към най-важното да бъде във форма на 10-ти, когато ще играем от 17:30 срещу Белгия в първия матч. Гонзалес 10-8. Трябва да се внимава с лявата ръка на Гонсалес. Отново мощна подкрепа от трибуните. Българи юнаци. Топката е аут след този сервис на Гонсалес. 31 годишен е Гонсалес. Вече говорихме, че това е най-високият играч в състава на Хулио Веласко. 206 см. Владо Николов. 11-9. Владо имаше проблеми с сервиса и в мачовете с Куба. В последните тренировки нещата се получаваха. Сигурен съм, че и в днешния матч всичко ще си дойде на мястото. Сега Тошко Скримов срещу единичната блокада на Дечеко. Гонсалес добре, че успя все пак да реагира, иначе топката можеше да го оцели по главата. Ето виждате това подаване на Андрей Жеков. Успя да разкъса блокадата. Скримов 10-11. Единайсет на 11. Бъркана топка на Дечеко. Мощен сервис на Тошко Скримов. Затрудни либерото Себастиан Клостер и равенство 11 на 11 отново от Тодор Скримов. Този път аут. Разлика от една точка. Павло Клер. Много леки са
центровете на Аржентина, много подвижни. Пенчев. 12 равни. Двете мощни атаки в началото на гейма подсказаха на Аржентина, че Андрей Жеков ще търси игра пред центъра. Внимават и това внимание до някъде помага на нашите, защото се разкъсва блокадата за атака в края на мрежата. Виктор Йосифов. Топката е за България. 4 удара. Това показват съдиите. Гонзалес търсеше блокадата, но намери горния край на мрежата. Ето тук добре се вижда, че няма блокада. на 12 за България. Виктор Йосифов. Пенчев. Владо Николов. И това е точка за отбора на Аржентина. Има пристъпване на 3-метровата линия при атаката. Ето тук. Съвсем малко. Но се видя, че Владо Николов е настъпил 3-метровата линия при отскока. Дечеко, 13 на 13. на 13 за България. Отново атака с Теодор Тодоров. Ще държи центровете Андрей Жеков. Центровете, разбира се, на Аржентина с тези мощни атаки на Теодор Тодоров. Аплодисменти за Теди Салтаров. Успя да спаси страхотна топка, не му достигна просто разстояние на Теодор Тодоров. Тук на повторението ще видим тази ситуация. Ето тук Теди успя да остави топката в разиграването, но за съжаление след това нямаше вече разстояние, за да може Теодор Тодоров да запази топката в разиграването. Смяна. Излиза Андрей Жеков с 23-ти номер Любомир Гонцев. Тези от вас, които следят мачовете на България тази година в Световната лига, вече познават играта на Гонцев. Изключително добро подаване има. 15 на 14. Имаше дори изненада още в първото подаване на Любомир Гонцев. Може би закъсня малко Тошко Стримов. Струва, че той е един от тези, които играят с малко повече напрежение от началото на двубоя. Пенчев. 15 на 14 за България. Топката е аут. Равенство. За сега предимство като ефективност на сервиса имат гостите от Аржентина. 15 на 15. Себастиан Соле. Сега ще имаме нов шанс за разиграване. Гонцев, Владо Николов. Втори път игра по блокадата и отново аржентинците успяват да омекотят топката, а тук вече повеждат с 16 на 15. Второ техническо прекъсване в гейма. Сладоледите Изида. Приятел на българския спорт. Силата на стихиите. Следеника. Това е друга бира.
Усещате каква е атмосферата в зала Конгресна в Варна, препълнени трибуни. Страхотен матч България-Аржентина, първи гейм, точка предимство за гостите при второто техническо прекъсване. 16-15. Както казах в началото на коментара си, страхотна атмосфера, изключително уютна е станала зала Конгресна. След ремонта, знаете, че той продължава. Другата седмица тук трябва да бъдат министър на спорта Красен Кралев, всяка вероятност и министър-председателя Бойко Борисов за последни инспекции. 16-16 и официално залата да получи акт 16. Иначе Двореца на културата и спорта ще продължи да се реновира. Но без съмнение България има ново спортно бижу в своята спортна инфраструктура. Теодор Тодоров, 16-16. Гонсалес, 17-16. Две смени подготвя Хулио Веласко с номер 16 Рамос и с Пети Ориарте. Тактическа двойна смяна, за да има трима нападатели при мрежата. Излизат Дечеко и Гонсалес. Ориарте ще бъде на сервиса. Николас Ориарте, 25 годишен, 192 см. Също много класен плеймейкър. На 17, единичния блок. Този път не беше никакъв проблем за Тодор Скримов. Пълна смяна. Андрей Жеков се завръща на полето. Владо Николов на сервис. 17-17. Ето тези топки са изключително опасни с скорост и след това аржентинците играят технично по блокадата. 18-17. Фер Филарди. Владо Николов. Локаут. 18-18. Двата отбора са се захапали здраво. Точка за точка върви гейма. Скримов. – 19-18. Това, което можем на първо четене да отчетем, е, че сервиса в този първи гейм при нашия отбор не се получава. Владо Николов. Локаут. 19-19. Умее ги тези неща, Владо. Беше казал, че сваля националната фланелка в ситуацията, когато се контузи Цветан Соколов. Едно голямо браво за Владо за това, че отново намери коража и силите да се завърне и, както виждате, не е загубил от майсторството си. Аут. 20-19 за Аржентина. Отново смение, високо трибуньовите, помагаме сега смение, всички пълни отваряме се на България, готови ли се рожани на Милоса? Пълна смяна, завършат се Дечеко и Гонсалес. Лучано Дечеко.
27 годишен. Играч на италианския Перуджа, 194 см. 20-20. Ето какво нещо е. Атаката в центъра в началото. Сега двама очакваха Теодор Тодоров. А за Тошко Скримов остана голата мрежа. Андрей Жеков. 20-20. На 20. Говорихме за майсторството на Владо и той ни го демонстрира по най-добрия начин. Прекъсване поискано от Хулио Веласко. Това е отбора на Аржентина през миналата година. Хулио Веласко, който през 90-те години с отбора на Италия спечели всичко с изкушение на златния медал. Стигна до среброто в Атланта. No le saltamos al primer tiempo. Después que juega el primer tiempo le esperamos. Si la pelota es separada leemos. Estamos saltando todo el tiempo. Едно сериозно конкурско към двамата центрове, Пабло Фрер и Себастиан Соле, за това, че не са на мястото си при блокадата. 21-20. България с точка предимство в първия гейм на матча, който следим пряко от зала Конгресна в Двореца на културата и спорта в Варна. Матч номер 69 от група С на втора дивизия на тази годишно издание на Световната лига. Андрей Жеков. 21-21. От тези 21 точки за Аржентина, вероятно 8-9 са подаръци от сгрешени начални удари. Факундо Конте. Владо Николов. Топката остава в игра. И сега ще имаме шанс за контраигра. Владо Николов отново по блокадата, този път на Гонсалес. Ядосва се Хулио Веласко. Идва му да спука топката. 22-21. Прекъсване поискано от Веласко. Николай Пенчев, точка предимство за България в края на този първи гейм. 22-21. Този път има блокада. Равенство 22-22. Себастиан Соле. Между другото, в залата видях, че и Радостин Стойчев. Знаете, той е треньор на Тренто. А Себастиан Соле стана шампион с Тренто тази година. Топката е аут. 23-22 за България. Смяна. Теодор Тодоров ще излезе. На негово място с седми номер Мирослав Градинаров. Веднага аплодисменти от трибуните. Мирослав е израснал във Варна. Израснал като играч. Това имам предвид. (23 на 23). Нищо, браво, браво! Когато стана Тодор се завърша на лиричното
Внимание към сервиса на Луис Гонсалес. Междувременно излезе Хавиер Филарди с 22 номер. Ще наблюдаваме Лусиано Зорнета. Той игра в Аржентина. 182 см е висок Зорнета, но за сметка на това притежава великолепна техника и сега съвсем очаквано прекъсване е поискано от Пламен Константинов. Ядоса се Гонсалес, защото Пламен изчака до последния момент, както вероятно ви направи впечатление, последната секунда натиснаха нашите от щаба, че България иска прекъсване. А това е изнервящо, особено за човека, който е на сервис. В случая Гонсалес. Сега тук и абсолютна тишина в залата, само като говорите високо. Ето следващия на шок, готови са всичките големи моля. Стиго. От това се страхувах най-много. Да не бъде насочена топката към Зорнета. С неговия ръст от 182 см той играе изключително с блокадата. Тъй като е по-нисък, когато му се скочи по-високо, в повечето случаи печели. 24 на 23 за Аржентина. Прекъсване поискано от Пламен Константинов. Ако топката е на знак или на минус, въпрос е да не влиза прекалено вътре с точка, за да мога да я пане високо. Отново Гонсалес на сервис. 30 минута на този първи гейм. 24 на 23. На 24 топка в мрежата, сбърка Гонсалес. Владо Николов. Ето сега е момента. Отново на полето се завърна Хавиер Филарди на мястото на Лусиано Зорнета. Смяна и в отбора на България Тодор Алексиев номер 15. Аплодисменти за Тошко Алексиев. Владо Николов. На 24 и Тошко направи наистина впечатляващо влизане в матча. Получи изключително трудна топка от Теодор Салпаров, но пък намери най-доброто решение. Браво на Алексиев. 25 на 24. Сега Аржентина е под огромно напрежение. Владо Николов. На 25. Дали пък не трябваше просто да вкара топката в полето на аржентинците, но това вече е минало. Филарди, капитана на Аржентина.
26 на 25. Ето, говорихме за напрежението. Виждате какво се получава. Сега Тодор Алексиев отстъпва мястото на Скримов на сервиса. 26 на 25 за България. Страхотна бомба. Владо Николов, тройна блокада срещу Владо, но това не му пречи. Точка и гейм за България. 27 на 25. Браво, момчета, браво, Владо!